Да. Сега разбрах, че има хора, които за първи път идват на едно от най-атрактивните места около Арджен и около Кърджали по принцип. Доста е предпочитано от туристите заради вече улеснения достъп веднъж. Втори път мястото се струва. Атрактивно е. Моста има римска архитектура, но създава погрешна представа, че моста е римски. Моста не е римски. Моста е турски, строен е през 15 век, за да може да облегчи търговците, които търсят по-преките пътища, за да с керваните да излезат на бреговете на Егейско море, където ще предлагат продукцията си. Виждате, основно има 3 големи свода, има и допълнителни сводчета, които правят така, защото буйстващата вода трудно да разваря целостта на мост. И в буса си го казахме, и тук пак ще повторим, миналата година имаше бедствие, водно бедствие, което събори цялата тази архитектура, върху която ние стъпваме и която е около нас. Моста не мръдна. Реставрацията на този мост е до толкова, доколкото сега, като се качим горе преградките, ще ги виждаме запечатани със съвременна смес. Иначе, както е строен през 15 век до ден днешен, ние го виждаме в абсолютен оригинал. Малки сте, родителите са гледали един от тежките филми, български филми, които разказват за историческото ни минало. Тук мост е известен с това, че до него са снети кадър на филма "Време разделно". Аз ще пусна в групата линк с едно много добре направено филмче. Не знам чия е била идеята, но актьори изиграват 3-те основни легенди за този мост. Като всеки мост, той си има легендите, които го съпътстват. Но тази, която е най-налагаща се, е, че тогава, когато майсторите трябвало да строят този мост, той не се получавал. И в околностите имало жена, която се славила с това, че умее да предсказва. Било им предсказано, като се допитали до нея, че на следващия ден трябва да бъде пренесена човешка жертва. Т.е. първият човек, който те ще видят, трябва да бъде пренесен като жертва и с кръвта му да бъде споен хоросана, което ще предаде здравина на моста. Следващия ден се знае, че всички майстори тук чакат съпругите си, които ще им дадат храна. Всички успяват да ги предупредят, че да не идват на следващия ден, да не им носят храна. Това обаче не прави най-младия майстор, чиято съпруга идва, и оттам нататък легендата придобива страшен характер, в смисъл разказват се страховити истории, които не е нужно толкова много да разказвате на туристите. Останалите легенди ще ви ги пусна, пак казвам, като линк в групата, да гледате това добре направено филмче в YouTube. Иначе днеска времето, днеска е лошо, но се опитайте после да си заснемете моста, колкото и лошо да е то. Ако беше слънчево, тогава, когато слънцето е над моста, се получава едно изключително интересно отражение. На тази скала, която я виждаме в средата под най-големия свод, когато моста е горе и я отрази във водата, се получава изображение на дявол. Тук могат да се творят всякакви легенди, но истината е такава, че този дявол за първи път беше заснет преди около 20 години от един секретар на туристическото дружество в Кърджали, което за съжаление не е между живите. Неговото име е Талю Бозаков. И тази снимка доби популярност, която е допълнителна за този мост. Още една интересна подробност има. Припомнете ми, аз ще ви покажа тази снимка, когато се видим в училище. Това е на мой колега екскурзовод Любо Пачева от София, която пък успя да заснеме моста при слънчево време обаче в другия му край. Още по-ясен е образа на един султан с чалмата, с мустачките, с очите, и веднага след като видя пак тя отражението и снимката, която е направила, сътвори и легендата, че в моста е била градена сянката на султан Селим I, по чието време е строен този мост. Ще я покажа тази снимка в училище, тя е много по-атрактивна, колкото самия дявол, като отидем. Сега ще си направим снимки и отидем към моста.